Здравейте, Струци! Нека да си поговорим какво може да очаквате през ноември 2021 година. Един от най-скорпионските месеци някога. Защото не само се намираме в сезона на Скорпиони, но освен това имаме няколко транзитиращи планети, които силно повлияват на ситуацията, а изключително скорпионска енергия. Месец, в който сме интроспектни, интровертни, за да можем да се самоанализираме, да наблюдаваме околните и средата си, живота си, да вземем решения и да се трансформираме. Темата за трансформация в живота на Скорпиони, като символ на Скорпиона, е много силна. Но за да се трансформираме, първо трябва да наблюдаваме особено негативните си черти, негативните си качества, за да може да ги трансформираме и да се усъвършенстваме в най-добрите. Няма как да трансформираме да трансформираме нещо, да го променим, ако не сме видели къде точно имаме нужда от промяна. Което е много важно. Цялата тази скорпионска енергия при вас се случва в 12-ти дом, който е домът на мечтите, на сънищата, на самоизолацията, за да можем да се справим с всички тези емоции. За вас и при вас просто имате много голяма нужда от собственото си време и пространство. Имате нужда да бъдете оставени сами, за да може да се справите с емоциите и мислите си. Цялата тази трансформация, която се налага от тази енергия, скорпионската, е трудно да се анализира, е трудно да се справи с екстровертната енергия на стрелец. И заради това вие може би ще постъпите по един много скорпионски начин, който е, че просто ще затихнете, ще се осамотите и ще имате нужда от много от собственото си пространство, от собственото си лично пространство, за да може да се справите с това, през което преживявате. Но имате нужда първо да се справите самички. Нямате желанието да сте сред хора, нямате желание да говорите с хора. Имате нужда самички да се справите с всички тези емоции, мисли и всичко, което се случва с вас. Много е вероятно да не можете в началото на месеца да го поставите в думи, да го осъзнаете, тъй като става въпрос за 12-ти дом, в който се включва и подсъзнанието, така че това може да бъде изцяло на несъзнателно ниво, че вие ще имате нужда, но няма да можете да го изговорите. Просто ще се случва. Вие ще бъдете просто привлечени към това да си четете самички, да спите дори, да бъдете оставени от хората и дори от самите себе си понякога, за да си починете. Нещо много важно през този месец е да анализирате как общувате. Не е тайна, обществена тайна, е, че стрелците понякога са много цапнати през устата. Имам предвид, те са толкова честни, че им липсва дипломатичност. Което обаче може да означава, че може да се карате с хората, може да казвате неща, когато не е трябвало да ги казвате. И всъщност през този месец едно от нещата, които може да усъвършенствате, е начинът, по който се изразявате, начинът, по който общувате. Как да вкарате малко повече дипломатичност в изразяването си, така че да бъдете по-тактични, да не обиждате хората, да не спорите с хората. Това е едно от нещата, които може да ви донесе страшен успех, ако се потрудите сега. Този месец ще ви направи скромни. Затова и видеото се казва така. Защото е необходимо да седнем и да се успокоим малко, да забавим темпото, да се вгледаме самички в себе си. Защото ако искаме да свършим нещо, да направим нещо, то ние трябва да разчитаме самички на себе си. Което означава, че трябва да се познаваме много добре. Буквално този месец е месецът на почивка, преди отпочиване, преди да се забърза изведнъж и да стане много бързо и активно. Има през този месец много голяма карма в любовта и във връзките и в партньорствата. Каквото трябва да се изчиства като
енергия, като уроци, като неща, които трябва да се научат, ще бъдат изчистени през този месец. И всичко, което се случва в тази сфера на любовта и на партньорството, ще бъде много кармично. Така че е хубаво да помните обективно какво се случва, за да може после да го анализирате и да го прегледате. Абсолютно неочаквано, може да имате супер печалби през ноември, тъй като ума ви не е там, ще бъде абсолютно неочаквано за вас, тъй като няма да е нещо, на което разчитате. Вие просто ще имате, фокуса ви ще бъде върху други неща и заради това може да имате неочаквани печалби или бонуси. И месецът завършва с всъщност новия период, който се започва, сезона на стрелци, на движение, на скорост, на надежда. И затова за мен ноември за стрелците ще бъде като този месец, в който аз си представям точно как един спортист минути преди да излезе, всъщност, да се състезава, е абсолютно сам със себе си и може да си затвори очите и може да вдиша и издиша дълбоко и да се фокусира върху това, което ще трябва да направи. За мен ноември е точно този месец за стрелците. Месецът, в който стрелци да си поемат въздух, да се фокусират, да бъдат изцяло сами, за да могат да си, да се съберат, да си поставят правилните неща в главата, за да може, като един спортист, когато се наложи да излезеш, да дадеш на 110% от себе си и да дадеш най-доброто от себе си. И всъщност, когато си говорим сега за транзитите, когато започва сезона на стрелците, се намираме във вашия сезон, във вашите води, и тогава ще подемете всичко с такава скорост и с такова движение, всичко ще започне толкова екстровертно, толкова много възможности, толкова много неща се случват, толкова активност, че няма да имате време дори да обмисляте. Така че периода да обмислите, да анализирате е сега. Нека сега си поговорим за транзитите. На 4 ноември има новолуние в Скорпион. Трансформация, дълбочина, откриване и анализиране на най-скритото в нас, което ще ни подмогне да се трансформираме и да се самосъвършенстваме. 5 ноември. Венера в Козирог и Меркурий в Скорпион. Венера в Козирог ни дава, това е за втори път, когато Венера е в Козирог през тази година, ни дава една невероятна сериозност в мисленето ни за пари и за любов. Как ние възприемаме любовта, какво ние възприемаме за дългосрочна връзка, на къде отиват нещата. И същото време, същото мислене е и за парите ни. И къде ние влагаме парите си и енергията си, не само любовната си енергия, но и работната си енергия, става много важно. Как да инвестираме не само в парите си, така че направим бъдещето си по-добро, но и в любовта си. В кой човек, в коя връзка е най-добре да се инвестира за бъдещето ни. След което, както казахме, в същия ден, Меркурий и Скорпион, интензивен, мистериозен период, период, в който търсим истината, говорим истината, изискваме истината, в същото време може да достигнем до страшна обсесивност и крайност. И една от много големите теми на Меркурий в Скорпион е манипулацията. Скорпиони са един от най-добрите манипулатори, но също така са и хората, които най-добре разбират, когато ги манипулират. На 19 ноември пълнолуние в Телец, целият този супер интензивен ноември месец няма как да мине без няколко емоционални изблици. И това всъщност се случва около пълнолунието в Телец, тъй като дори усъвършенствените висши човешки същества няма как да се справят целият този интензитет. Така че през пълнолунието в Телец на 19 ноември е най-добре да се завършват неща, проекти, идеи, изцеление, лекувания, ако трябва да си завършим темите. 22 ноември Слънце навлиза в Стрелец. Честит сезон, честит рожден ден, ваш честит рожден ден. Сезон, в който, както казахме, супер активен, започва се дейно да се случват неща, изключително бързи промени, много позитивизъм, много надежда, много възможности и нуждата и желанието за пътувания и преживявания.
и разширение на кръгозора ни. 24 ноември месеца завършва с Меркурий в Стрелец. И тук имаме честност, уважение, приямост и не чак толкова дипломатичност и тактичност, както си говорихме, но това, което Меркурий в Стрелец прави, е, че те уважават и изискват уважение и са изключително честни и почтени с всички. И очакваме същото нещо в... на обратно. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.